Здравейте, приятели на Super Sports! И днес това ще ни е първият епизод и искам да ми изберете отбор. Нека си трябва да го настроим. Ще има около 10 или 12 отбора, не съм сигурен. Но бихте изберете. И да започваме. Нека първият от Англия. Първите два от Англия. На Евертън 17 милиона и 2 милиона за бюджет за заплатите на извините. Другият отбор е Тотнъм 37 милиона трансферен бюджет и 2 милиона и 300 хиляди за заплати. Следващия ще е от Франция. Той е Лил, 16 милиона трансферен бюджет и 1 милион и 200 за заплати. Другия е Олимпик Лион, 17 милиона бюджет и 1 милион и 500 за заплати. Следващия отбор ще е от Германия. Бар Леверкузен, 16 милиона бюджет и 1 милион и 500 за заплати. Другия е Шал, 14 милиона бюджет и 2 милиона за заплати. Другия отбор ще е от Италия. Каос, както не знам. Един отбор ще е Рома, 34 милиона 500 хиляди трансферен бюджет и 3 милиона за заплати. Другия отбор ще е Интер, 40 милиона за бюджет пак и 2 милиона и 300 хиляди за заплати. Следващия отбор ще е от Испанската, от Руската лига. Динамо Москва 21 милиона за бюджет и 1 милион и 500 хиляди за заплати. И другия ще е Петрокация ЦСКА Москва 25 милиона за бюджет и 1 милион и 500 хиляди за заплати. Но и това ще са последните отбори. Тук един отбор ще е Севиля, 24 милиона бюджет и 2 милиона за заплати. Другия е Валенсия, 26 милиона и половина за бюджет и 1 милион и половина за заплати. Да видим някъде допълнителни. Добре, приятели, искам вие да гласувате и да изберете един от тези отбори, който отбор има много гласове. Ще започнем кариера с своя отбор. Благодаря ви.